четвърти номер да излезе на дъската. Учила ли си? Двойка. Следващия. И ти ли не си учил, бе? Абе, вие за какво идете на училище, бе? Абе, стегнете се малко и почнете да учите. Ако не искате да ходите, никой не ви задължава, бе. Ей, ще ви оставя целия клас на поправка, казвам ви го от сега. Не се ли стегнете на края на годината да не ми се молите? Ясно ли е? Един пък на сцена да си напише домашното. Един! Скъпаното даско отново започна. Писна ми да ставам рано, за да бъда точна. Всички даскали по нервите ми лазят. Закъснея ли веднъж, започват да ме мразят. Когато някоя започна да ми вика, не се усеща как може да ме предизвика. Откакто любимата учителка напусна, дисциплината в клас доста се отпусна. А всеки път в час по немски мисля, че ще има бой женски. Няма ли поне една даскалица свясна? Ето за това всеки път се прибирам бясна. Отново се налага да се крия след поредната направена простотия. Най-обичам след даскало да се бия. Много бяха големи уния, как да се стъпя главите да не им разбия. Дойде охрана и ни хвана един стол срещу мене, злобно лице, един газ срещу него. Невинно момче, чувам злобния глас. Защо си се бил, защо в час пак си се напил? И аз самия не зная и нищо не казвам. Мога само да гадая как ще бъда наказван. Но тъпите даскали искат бързо да приключат. Може би ще се опитат да ме изключат. Погледът ми натежава и душата ми умира. Това напрежение направо ме стресира. Госпожо, може ли да туалетната? Абе, каква туалетна, бе? Нали ще те изпитвам? Я бързо на дъската!